Изтребителите F-16 още ги чакаме, но когато политиците поръчат нещо за себе си, той идва веднага. Ето, вижте какво получиха днес. НСО с нови бронирани коли, освещава ги свещеник. Чудя се, какво ли стана с старите лимузини? Дали мис Силикон ги е амортизирала или пък правят някаква ротация? Не е ясно. Иначе е много мило. Забележете, погледнете снимката. Вижте как попа е отворил капака и пръска двигателя със светена вода. Според мен тая кола повече няма нужда от технически преглед. Всеки знае, че веднъж осветиш ли дюзата, тя никога не се запушва. А гумите ходят по вода като Исус. Дали наистина е така, ще попитам един свещеник, който е осветил много черни лимузини. При мен е отец на фарфории. Здравей, отче, как си? Добре съм, Ивче, добре съм, чадо. Ма като гледам, вие едва кретате, бе, Ивче. Айде, бе. Едва кретате, дайте да го осветя това студио да ви ева. Против уроки. Дай да живнете малко, е така да ви осветя. Ще извинявай, но менчето, виж ми какво ми е менчето. Няма, църквата ни е бедна, да. Иван Клисара, гледай какво ми е дал. Каквото има, това ще даде. Нито чимшира ми чимшир, нито менчето ми менче. Каквото е намерил. Бедна епархия сме, Иве, бедна, но сме истински. Да. Чакай да ръсна тук всички, да живнете малко. Да е Боже, да се върнеш там, откъде дойде. Да сте живи и здрави. И вие. А къде? О, вие у дома. Айде да приключите по-бързо. С какво пръскаш, отче? С какво пръскаш? Иван Клисара е махнал водата, че се ядоса, че много ръса да го ева. И моли да не стоиш вода, бе, да тева и тебе да тева. Ела, Клисара. Иване, нарочно слага вода, защото това е... Да, разход е и то. Разход и водата ни е разход да го е. Много мирише канализацията. Да, страшно. Тук нямаме водата, ни е спряна, но ръса с... Какво да ти кажа? Бедна църква сме, ма... Какво да правиш? Сме вярващи. За всички нас ще стане по-добре. Ето, виждаш... И понеже е грипа в сезон, да го е, виж, Жоро фотограф. Елата ръсна, че гледам, че е с маска. Ела тука. Елата ръсна. Така. Айде, много сватби, грипа в сезон, булките болни са го заразили. И понеже е грипа в сезон, Иве, мога да ви предложа най-новия водосвет. Това ли е най-новия? Да, това е най-новия. Пръскам с хомеопатия. Да, то няма, само внушава всичките пръскам. Това е хомеопатията. Пръскам с хомеопатия на базата на светената вода. Да. Двоен удар по болещите. И върши ли работа? Върши. Това според мен е останало от някоя купа и отрезано и е сложено за такова, ама не знам. Какво дали върши работа? Това, ето пръскаш, върши ли работа? Така ще отива ли? Я гледай. Какво говориш? Идеален. Аладин. Да. Значи, какво ме попитай, бе? Дали върши работа това, дето пръскаш? Като гледаш, много ясно, че върши. Дуньо Простия вече плати за цялата си рода да ги ева. За цяла година плати да го ева. Какво прави Дуньо Простия? Дуньо Просте! Какво да прави прост човек? Просте! Значи, намерил е две еднакви малки котета. И за да може да ги различава, едното го кръстил Пухчо, а другото го удавил. Кажи, какво е това нещо, бе? Много прост човек, бе. Прост човек, остави Дуньо Простия. И ще ти разкажа за Деньо Простия. Кой? За Деньо Простия. Кой той е, бе? Премиера Денков. Деньо Простия. Да го ева и него да го ева. За нами вика отче. Да. За нами вика отче, ела да ни осветиш новите коли, че са много скъпи. Викам, пак колко пъта са скъпи, бе, да тева. Така си говорим. Много ли е по 1 милион за всяка? Аз ако продам лимузината на митрополита, си купя 3 такива. И той затвори да го ева телефона. Аз, между другото, не знаех, че така се освещават коли, да дигнеш капака и да пръскаш двигателя. Как? Как? Как и пръскам светена вода, като водна помпа и чета лимузинената молитва. Каква е лимузинената молитва? Да се свети халогена ти, да пребъде бронята ти, да вози мазно амортисюра ти, както по жълтите павета, така и по магистрала Тракия. С насъщния дизел да си пълна догоре, това го казвам на колата, и да крие тъмното стъкло греховете. За многая евра. Благодаря. Благодаря
на хора, учете, че това ни чака. Това ни чака. Много плахо се включи. Плахо, защото те не очакваха. Да. А после какво си пожелаваш? Пак гледам тия бълхи са, Какви че да бълхи пръкна посред малко и зима, за бе? бълхи тук. Моля? Какво е това според тебе, да бе? Това е някаква... Клонка е намерил Иван. Да, нещо е откършило. Откърши, бе. Какво си пожелаваш после, след като направиш това нещо? После тихичко пожелавам да не те срещат нито шеф Токев, нито Диона, нито мис Силикон да я ева, нито Емили Струтинетката и нея да я ева, нито Седефа, дето беше шофьор в 7-8, амин. А самият Денков беше ли на освещаването? Там беше да го ева. Шефа на НСО му вика: господин премиер, сложили сме кожен салон, който се самопочиства. И Денков пита: защо е такава функция? Какво ми е такава функция? А шеф от НСО му вика: защото иначе няма как да се отървем от тези лайна, дето ги забърквате, да ви ева. А за Асен Василев имаше ли бронирана лимузина? Не. Асен звънна да му усетя бронираната яхта, че скоро щял да бяга на острова си в Тихия океан. Иначе на Киро и Асен му светих един джип преди няколко месеца да ги ева и тех да ги ева. Чистачката толкова кристали изсмука от кожения им салон, че пръкосмокачката им се помисли за марсоход и излетя в орбита. А Чистачката Асен. Киро и Асен идват ли да се изповядват при тебе? Само Асен идва да го ева. Лошото е, че понякога наистина иска да го ева. Са при мен всичко става. Последния път му казах: момче, намери си друг поп, защото от твоите изповеди вече се чувствам като съучастник да те ева. А президента Радев какво каза, като се качи в лимузината? Той се повтаряше, вика: много скърца, ще трябва да ремонтираме. Питам го: лимузината ли скърца? А той вика: не, с глобката. Иначе Деси Атанасова също ме е викала да я ева. Смисъл... Да не би да сте и усетили новата съдийска тога? Не, усетих и гърлото. Че доста грях беше събрало гълъркото. Греховно гърло. Греховно гърло. Понеже стана дума за Деси Атанасова, как е по падията? Виж каква връзка. Да, много хубаво скочи. Да, от Деси Атанасова се присетих за попадията. Скъса едната нишка и в една втора. Добре, попадията. Вчера ми вика на фарфори: айде да гледаме ужаси. Викам: добре, махай грима. Утре, знаеш, е двоен празник. Трифон Зарезан и Свети Валентин. Какво е утре това? Вие с 14 февруари. Какво е тогава се е ставало? Трифон Зарезан и Свети Валентин. Вие с попадията какво ще отбележите? И за двата празника съм подготвил изненада да я ева. И за 14 февруари, и за 18 февруари. И за 14 и за 13 февруари. Бъркат. И за 14 и за 13 февруари. Че какъв празник е 13 февруари? Как какъв? 13 февруари е световният ден на епилацията.